Здравейте! Значи от 2 дни насам мисля как Значи, това са маникюри и това са стажантите от 2 дни начинаещи. И вижте какви хубави оформяния на ногтите са направили, каква хубава ногтопластика, какво. Да, браво! В Евима първите дни се учи биология и анатомия. Така че ние не можем да се похвалим за 2 дни, че някой е направил маникюр. Перфектен. Учат биология и анатомия, структура на кожата, структура на ногтя. И така, след това учат инструментите. Кой какво е, за какво е. Захватите на тези инструменти. При нас не се започва първия ден с клиенти, а напротив, след дни, в които са взели основните неща, за да са информирани с какво работят, нали? Науката какво има, кожата какво е, терминологията, която трябва да се използва и да се знае. И се започва първо на сухо да се отработват движенията с инструментите. След това се режат лимончета, картофчета. Аз не знам за 2 дни. Това означава, че просто ми е чудно. Това означава, че идва курсиста и без въобще да знае, му се връчват инструментите и му се казва започвай. И той се справя перфектно. Браво, той има талант, този човек. Което, ако запише един хубав курс, таланта ще му помогне по-бързо да си научи нещата и по-добре да се справя от друг, който няма талант, но пък има желание и мотивация. Това кой как се справя зависи от това той също какво дава, самия стажант какво дава като усилие и така. Защото може наистина и 2 години да е учил и накрая да не става работата. Но тук къде е принципа на работа? Къде? Представете ли си един хирург? Влиза, дава му се скалпел, му се казва режи. Аз ще седа до тебе, ще ти казвам какво да правиш. Режи. Не сравнявам професия маникюрист, педикюрист с хирург, защото това са 2 различни професии, няма място, нали, за сравнение. Сравнявам принципа. Принципа на обучение, принципа на... Нали? Чудно ми е. И в тази връзка ще ви кажа как при нас дойде една дама да записва фризьорския курс. При нас записването си става с договори, подписват се заявления и така. И идват на интервю, за да видим колко са мотивирани тези хора да запишат този курс. Защо искат да се занимават с тази професия? Защото на нас не ни се губи време с някой, който да казва ми не знам, ами искаме, не искаме. Такива хора им трябва време да си помислят или да проверят в друг център за професионално обучение. Там най-вероятно ще ги вземат. И идва тази дама и казва: дошла съм да се запиша. Носите ли документи? Да, нося всичко. И аз си казвам преди това, нали, таксата. Аз казвам преди това да обсъдим защо искате да запишете фризьорския курс. И тя казва: ами аз, вика, имам 2 висши образования. Цял живот уча. Обаче вече не ми се учи. И затова реших да запиша фризьорския курс. И честно казано, аз искам да практикувам. Изумих се. И казах: момент, как така да практикувате и как така не ви се учи вече? Не, повече не искам, каза. Искам нещо по-лежерно, по-така. И аз, както седеше тя срещу мен, така си говорихме, и аз си казвам: госпожо, давам ви тази ножица, вземете я, там
Ето ги учебните глави. Отидете да практикувате, да видим. И тя ми поглежда, ама как да практикувам? Аз не знам какво да правя. Ами да, не знаете. За да знаете, трябва да научите. Първо теоретично. Какво е, що е, как е. След това, как се хваща тази ножица. Какво се прави с нея? Разпределение, секториране. Докато се стигне да отрязвате коса, преди това трябва да научите. Няма как без да учите. И я върнах. И казах, извинявам се, но ние не сме вашия център за професионално обучение. И тя се обиди и каза, да, вие наистина не сте. И си тръгна. Забележете, беше дошла да се запише. Беше приготвила всичко. Това са принципи. Това са моите принципи. Нашите принципи като екип. Защото имаме мисия. И тя е тази професия фризьор, тази професия маникюрист-педикюрист, козметик, да се види, че е на високо ниво. Като всяка една професия изисква да пишеш, да прочетеш. И така, както ви показах и в законите, е написано какво се изисква. То така, всеки решава как да преподава, какво да преподава, но има регулация и много бих искал тази регулация да се следи и да се прилага. Защото всеки наистина се прави на учител, самия той има нужда да учи още. И така, приятен ли ден?